на сватбата ни, вместо меден месец да си купим каквото и да било, ние просто взехме всичките средства, които имахме, събрани от сватбата, и си купихме дървен материал. Както някои колекционират коли, бижута и така нататък, ние колекционираме дървен материал. Но това ни е голямата страст. Аз си ходих след училище, отивам в Кремона, работя. Знам, че той ми е последният ми ден като ученик и ми е мъчно на сърцето. Сега като завърша, ще замина за Кремона, Италия. Ще продължа моето образование като лютиер, майстор. Някоя италянка обълкът намеря да купя къщата на папата къща. Ти с папата кафето. Ария, слиза от тази катедра. Не, чакам цял ден. Available now on Video On Demand.